pijn. Ze is een pastor in een Bulgaarse kerk. Ja. En ze had pijn in haar knieën. Is Ja. geopereerd in afgelopen november. Ja. En nu heeft ze laten bidden. Ze kwam met pijn aanlopen. Hebben ook gebeden voor haar. En Jezus heeft weggedaan, hè? Болка, weg! You say it in Bulgar. В България. Имах огромна болка на крака си, но благодаря на Господа, откакто тя се помоли, нямам тази болка. Дори почна да се раздвижва крака ми. След като съм оперирана от ноември месец, с имплант съм вътре, чрез физиотерапия пак нямаше лек, но сега вече се чувствам много добре. И това е за славата на Исус Христос. Алелуя! Алелуя! Здравей, какво нещо да не видя, имаш нужда от